Здравейте, хора, и добре дошли в клипа на Виктория Вълчев. Аз съм Пенчо. Шегувам се, аз съм си. Здравейте, хора, днеска искам да направя една поредица, която се казва Странни неща. Извинявам се, ако чувате двете кучета, изчакайте малко. Тихо, бе! Извинявам се. Тук са се сбили и се играят на кешмания. В момента една отскочи от лута, там има килими. И извинявам ви, ако ви пречат, само ще излежа и ще им покажа как се бие, а не като тях. И така, хора, казах им. И те си продължават. И добре, нека да ги игнорираме. Да, видяха едно, дори не едно, а доста клипчета, в които показват доста странни неща за мен. Защото вижте едно нещо. Не бе, не си клони спейдж. Ето вижте. Си клони си Саша. Виждате ли? И двамата са красавци. И това, както виждате, ето там долу, където пише Саша Банс и Сет Ролинс. Има едно сълчице. И Нет Ахеро. Или там, как? Извинявам се, ако греша. И в момента виждате, че там има едно сълчице. Не се сещате това какво означава. Какво искат да кажат. Вижте просто. Нека да изгледаме клипчето от самото начало. Не от самото. От там, дето няма букви. I don't hear. Виждате. А сега ще млъкна, за да гледате. И да, върнах се и гледайте просто. Аз полудях, като видях това. Извинявам се, искам да ви покажа нещо. Виждате ли това лице? Добре, изправете се. Виждате ли това лице? Този поглед. Тая голяма брада. И тази коса. Всъщност, не знам каква е косата. Сега ще ви покажа. Ето този кадър ме побърква. Когато го видя, припадам. Получавам треск. Че изхвърча на луната, като видя този кадър. Виждате? Видяхте ли това? Видяхте ли какво се случва? Това не мога да го разбера. Но, всъщност... Добре, гледай се достатъчно. Сега, искам да ви покажа нещо друго. Пепеланката. И отново са. Вижте.
Ето. И да, нямам много време да гледам тези нещата. Какво ви? Това преди не съм си спомнила да съм го виждал. Чакай. Един момент. Виждате ли какво се случва в момента? Виждате ли? Но това не е единственото. И Джон Сина. Ето да пишеш Саша Банкс и Джон Сина. Какво се случва?